вече да се знае, че трябва да става традиция. Трябва срещу слива и трябва. Обратно, ай снимай сега да казваш на работата какво правим. Да. Ете. А? Ти са кара работа. Айде се виждам от цената. Айде се видим от цената. Уха, как цвърчи. Ето така се работи. Така се работи.